ще... Да, победата е добра, наистина резултатът е добър, но като игра мисля, че не е това, което на мен ми се иска. Имам преди това, че в началото на матча почнахме лежерно. След като решихме матча, пак по същия начин отбора не игра по най-добрия начин. Така че трябва да имаме постоянство в играта, за да вървим напред, това истината. Какво искате да се промени точно в играта още? Искам да има по-голяма динамика, да има скорост в предни позиции, да имаме трайно владение на топката. Просто да имаме футбол, който футболистите да изпият удоволствие. Смятате ли, че ще успее да се отърсят от напрежението, най-вече от тези две загуби, които така може да костват сезона на ЦСКА? Да, неприятно са тези две загуби, но пък те за това са футболистите на ЦСКА и са показали, че трябва от всяка една трудна ситуация да излезат. А от тази ситуация ще излезем само единствено с победи. Това е истината. Какво е положението на Десподов? Появиха се информации, че може да пропусне остатъка от сезона. Десподов днес имаше преглед, така обнадеждаваща е прегледа. Щаба медицинския прави всичко възможно в най-скоро време да поднови тренировъчния процес. Но срокове не може да и да дадем, не мога да кажем, примерно 2 или 5 дни. Надяваме се в най-скоро време да е на линия. Има ли възможност да излезе срещу Левски сряда? Мисля, че не. Останалите ваши контузени футболисти? Пак ви казвам, щаба прави всичко възможно и за Бланко, и за другите, които са контузени, да ги дигнат и да бъдат на разположение. Но знаете, след контузия някои по-бързо влизат в ритъм, други по-бавно. Надяваме се да нямаме такива футболисти, които да правят бърз начин да са готови и да помогнат. Предполагането на фланговете, ще използвате ли Манолев на тази позиция и срещу Левски в оставащите срещи? Той е играл на тази позиция, ако най-вероятно Джеси и Киро няма да могат да се оправят за сряда. Нека да изчакаме малко и тогава. Сега има още 3-4 дни, всичко може да се случи. След малко започва и другия матч от кръга, Левски и Лудогорец. Ще стискате ли палци за сините в тази среща? Аз гледам моят отбор. Отивам да гледам матча, но нищо повече. И Бланко ли е аут от Доброс Левски? Не, мисля, че за Бланко ще е готов до началото на матча. Но пайкам, нека да не избързаме. Ще има... Утре събираме сутринта за тренировка. В понеделник се добят или вторник ще има тест, ще му направим и ще преценим тогава какво е състоянието и дали ще мога да вземе участие. Публиката поиска при изпълнението на дуспата да я бие Божидар Чорбаджийски, защо вие преценихте да е Манолев, тъй като можеше да направи хетрик състезатели? Можеше и Албер да направи хетрик, защото утре ако се наложи при 0-0 да бие дуспът, няма да я бие той. Не трябва да в футбола да има несериозни неща. Не, че това е несериозно, ако е би Божидар или който да е, но така прецених. Смятате ли, че това, че Каранга изгледа и матча от трибуните, ще му повлияе някакси положително на психиката? В смисъл предвид скандалите, в които се замеси последно. Надявам се да си излека. Да си изчисти главата. Да, да си изчисти, да си подреди главата, защото постоянно имаме разговори с него и той вижда и го убеждаваме постоянно, че липсва много на отбора, както видяхте и днеска нямаме. Ето той е наказан, Бланко за съжаление са контузи, нямаме друг вариант в атака и се наложи да играем с Албер, който не е типичен нападател и Тиаго, които да сменят местата. Така че надявам се да нямаме повече проблеми в тази насока. Смятате ли, че този двубой бе добра подготовка за матч срещу Левски? Да, от психологическа гледна точка, да.